Привет на всички, аз съм Чока Пърляка, това е пред вас League of Legends, малко се очудвате, но играем Malphite на топ, супер якия скин между другото. И това са, защо играя League of Legends, играя с Бичо между другото, това са провижналите за дивизия в този нов 6-ти сезон на League of Legends, знаете, ние сме ветерани на лигата, играем от втори сезон. И тази година за пореден път ще си вземем провижналите, за сега имам колко е? 5 победи и 2 загуби. Толка. И това е 8-та игра. Надявам се да е победа. Купите за Spider-Man поредицата ще си продължи, но просто сега с вакансиите и работи става малко по-сложно, иначе всичко ще се довърши, няма къде да избяга играта. Просто сега трябва да си направим победите на ранкет. И разбирате, и хора, продължаваме си ранкета. За тези от вас, които са почитатели на лигата и които искат да гледат още клипове на лига, Бичо, който е с мен сега, продължава с неговия канал, така че той в описанието не пропускайте докато мен ме няма, примерно събота и неделя, да гледате неговите видеа. Също така, ако искате аз да снимам по-често на лига, напишете долу в коментарите, защото аз наистина съм почитател и играя доста често. Това е права мармалад, човек. Слова я, Кю, брат. Брат! Бутай кола. Бута ми. Никва мана. Чакай, просто да. Дай, Гарга, я убиваш. Ние ли убиеш, брат? Ние ли убиеш, брат? Как да убия, тя вече много какво стана. Бутай кола. Няма мана, вече. Аз да изпратя едни гарги на тази пък. Взети идва. Айде. Ви нямала флаш. Ай! Почваме ги. Нямам кюб. Браво, бе. Никакъв асист, брат. Да, бе. Уж моят. Айде, виж тата. Какво, нямам кюб? Абе. Нямам. Ей, сега вече имам. Вижда ли асист? Не, бе. Аз да се фидна пък. Вече имам айтъм. Така. Аз да си дигна да си имам золота, брат. Искам само да ви... Айде, тая као, виж. Тая као ще простиш живота. Гледаш ли? Не е от това, и тя му от. И тя му от, брат, не е от това. Гледай едно файт. Някакъв ултра код. Битката на титаните. Ела, бе! Ма как ми искаш да ултна да ти покажа кой е шеф? Аз сега ще дигна от това, бе. Ето, 6 лева. Преди тебе сигурно. Ездрия го няма, брат. Сега ни наваксаме ли вече? Ни наваксаме ли както го няма това Ездрел? Ела, бе! Малфой машино. Так, го направим, човек. Айде. Време е за първата пушка. Оле! Не. Такива си ги нямаме, човек. Идвам. Добре, брат, какво беше това? А? Ще вземеш, ще убиеш това? Да. Ох, майко. За какво вика беше това? За кил? Yes! Мислих, че такова код. И какво, бе? Лут ли нещо имаш, бе? А? Гледай се как се късва бъв. По майстор. Бъркам! Браво, е Малфайт! Брат, той е извънземен човек. Айде, виж как се разминах. Да е влезна ли се от шеп? Припаро съм. Казвам ти. Айде, ме имаше даунка, брат. Казвам ти, брат. Идвай насам. Да, лутна, брат. Еми. Аре, бе, брат, Фак, хора. Не, аз знаех, че ще лутня, ама... Мога да я вземеш, между другото. Зет умря. Ти внимай, идват 4-ма. Връщай се, идват 4-ма, брат. Аз реколвам, брат. Идвай. Идвай, брат. Телепортвай някъде. Телепортни, брат, защо реколваш? Цъкна F, нещо ми бърши. Стой, ари, бе, брат. Късно е, брат. Фри квадра имаш тука. Ето ни ми бачка, брат, его. Сега вече може. Да. Ти като... натам бяга, натам. Айде, учвай. Брат, много объркано играеш, човек. Айде, бе, брат. Ми, брат, какво правя? Не ги ли убиеш тия вече, Как си да ги пълен убия? собак, брат. Какво Са да ги нагоре убия? ти е Алистър. Не е натам, брат.
То къде избяга, човек? Бах ти тарамбука. Аз чуда по кой да бие, брат. Приготви се, имаш ли от? 5 секунди. Бутни колата. 5 секунди, така ли? Готов ли си? Обръщаме се след малко. Айде, аз лутвам. Давай, давай, давай. Давай. Лутвай, дай. Аре, ви! Мале, бах ти демиджа. Го направихме, бе. Да, се обаче аз нямам никаква мана. Как да пусна гарга, брат, виж колко какво стана. Помогни им, де. Кю на някой. Никаква мана нямам. Нищо не мога да направя. Абсолютно нищо не мога да направя, човек. И искаме се да помогнем, не мога. Кю, нещо Нямам, е. брат, кю. Нямам. Аре, брат. Айде са Кайл. Не мога да я взема тази, човек. Брат. Той е зрел там. Браво, е. Идвам. Как няма мана. Имам Идвам сега по за едно. най-бързия начин, брат. Имам точно за едно кю, брат. Те ще бутнат колата. Ни ли са на Не, ти може да спасиш. Слони някой. Слони някой, взе, че дойде. Не отиди, брат. Брат. Словай някой, взе, че идва, брат. Аре, бе. Чувай, бе, браво, бе. Това, бе. Аз стоим да правя дракон, брат. Слово. Зет флашна. Дай. Ме някой ме бил. Е зря. Аре, бе, зет. Аре, кю. Тя го утна. За така напаст. Виж го хапа. Видях. Тя го утна. Това не е реално. Браво, е. Това Аз пичи се скриптър, брат. притеснявам за Зет, защото има пасивка, брат. Ти имаш блюбъв, брат. Имаме. Точно това ми трябваше. И хора, перфектно се развива този начин. Аз правя дракон. Тази игра. Идея от това, брат, тя ще флаши някъде. Идея си бил Я от... ще флашна къде тя флашна, не знаеш. Не, спокойно, Езра ще на 100 да взе, че на... Айде, Лисандър. Такива си ги няма. Тасах ти, ама и аз идвам, това е проблема. Такива си ги Айде, нямаме, човек. Бах, имаш ли от? Имам. Айде, давай. Те къде прибегнаха? Къде прибегнаха те? Ето я. Те умират, брат. Давай. Айде! Ей, то мал флайт, човек. Айде. Това ще е тая. Не мога, брат. Те ще минат от тук. Не, бе, взето лут. Vision Ward. Да, бутай, те няма такова. Скачи му на Алистър. Ивана сам. Трябваше да го скоча. Де си, бе, приятелю? Нямам зони, брат, не работи. Аре, бе, Аре, де? лутни. Нямам лут. Бе. Спомни че дето, идей би по Алистър, брат. Гледай го. Идей би по Алистър, то това му е целта. Големите гиганти са бият и... Айде, някой идва нещо. Точно тук не трябваше да идваш. Точно тук Кайл не трябваше да идваш. Да, утна... Айде. Трябваше да идва. Много лошо, брат. Бягай. Много лошо, защото сега купих много повече апа. Те са на по една плюнка. Това е проблем. Слушам, защо се бие, брат. А вие може да ги убиете всъщност, бе. Тя тази Кайл няма ult. Аз идвам. Бързи ти бутуши идвам. Слони го това. Толкова е купил айсборг. Топлейна си, виж. Гледам. Аз ти имам да паза, брат. Имам да ти паза кирливия лен. Аз след коса ще им се звук консулта, брат. Гледай сега какво че избарам аз. Айде. Айде. Давай. Фак, брат, забрах да... Абе, тази зона не се пуска. Какво направих пак, брат? Оле, майко, къде флашнах? Ми, брат, как? Връщам се. Вита гони, бягай. Връщам се, идвам с телепорт. Вита гони. Оле, майка. Ви идва. Пусни е. Айде. Къде трябва ви, брат? Не, брат, тия почнаха на чупот тимфайтовите, брат. Много не на място утнах. Ти ни утна къде трябва, брат. Ти ни утна къде трябва. Да, ама ако ги бяхме взели, ще да кажеш супер акулт. Да. Много си тъм, брат. Взема аз нинджа табити, брат. Айде, бе. Ни, брат, не ги ли отнеш. Утвай. Защото само един. Какъв е той Игнайт държи 15 секунди, брат. Спами е W. Виж, те бият по тебе, колко са тъпи. Виж. И тя бие по тебе. Колко са тъпи, брат. Тъпи, изядаха. Репент. Браво.
Да почнем. Не. Почва го да. Айде! Трябва съм ето. Скачай! Езрел! Се молиш да се измъкнеш, момче. Се молиш да се измъкнеш. Аз да регенда пък. Взимай, бе. Ай, барона. Ох, Алистър. Кайл. Давай, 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 давай. Колко мако. Това Малфайт е. Бутай, брат, такъв Няма барон. чек. Това Малфайт. О, боже. Густо нямат вече инхибитор. Аз стоим да бутам други. Айде. Аз бутам колите вече. Ей, снапи. Им по една кола, нали? И хора. Дай това е кавалерица. Колко беше? Аз бия по 350. Направо ви казвам. Бам!